ще съхранят или пък променят новите технологии и историята. Ще си говорим с родствениците на Васил Левски, Христина Богданова. Здравейте! Здравейте! Изгледахме заедно видеото за шрифто. Вие сте го виждали преди, така или иначе. Харесва ли? Да, харесва ми. Всъщност тази идея, работата на този човек наистина е съумял в... Разбирам, че е вложил изключително много и време, и усилие, но крайният резултат е поредното доказателство, че когато правим нещо с отношение, когато влагаме сърцето си в това, което правим, се получава нещо смислено и което си заслужава. Във времето, в което живеем, дигиталните технологии ли са начина историята да бъде по-достъпна на поколението, което живее днес? Със сигурност това е един от начините. Реалностите са такива, че съвременните поколения, днешните деца, млади хора, учат света не по начина, по който аз и моето поколение сме го учили на времето на улицата, в игрите и така нататък. Те пак го учат през игрите, но един друг тип игри в една друга среда. И би било нелогично, би било неадекватно да не се търси път да се стигне до тези поколения по един разбираем начин за тях. Тогава те могат да припознаят това нещо и тази история, въобще всичко, което е свързано с съхраняването на българщината и българския дух, да може да продължи във времето. Колкото обичан обаче, толкова и като че ли употребяван е образа на Васил Левски. Знам, че организаторите и създателите на този шрифт искат той да бъде безплатен, но само за хората, които го използват за изкуство, наука, култура. Не се ли притесняват се, че в страната, в която живеем, няма да видим шрифта на Левски на някоя бурканча лютеница, лютеницата на Левски или нещо подобно? Измислям си, разбира се, но знаете какво имам предвид. Да. Това е единствения риск да не се премина в една злоупотреба с разработения шрифт. Но вижте, ако вземем примерно портретите на Левски. Същото. Същото е. И там има много хора, които кичат портретите не защото вярват или следват идеалите на Левски, а просто защото така трябва или поради някаква друга причина. Със сигурност не е свързана с нещата, които Левски ни завещава. Така че тук до някаква, в много голяма степен, според мен, е въпроси на личен морал и ценностна система, нещо, за което цялото общество би следвало да се грижим, за какво точно ще бъде използван този шрифт. За образователни цели, разбира се, за неща, които за предаване на неговите. Той има великолепни, дълбоко смислени писма и изобщо такива неща оставени. И ако това е начинът те да стигне до повече хора, чудесно. Но да, не бива да се използва за маркетингови и търговски цели, за политически такива, за... Опасявате ли се, че може да се стигне до тук? Съществува такъв риск, да. Но доколкото разбирам, организацията, която се е заела с разпространението, към заявлението се изисква подписването на една етична декларация, която регулира именно тия неща и това за мен е хубаво. Оттам насетне, да, гражданската съвест, ако случайно някой стане свидетел, че има злоупотреба, е хубаво да има къде да подаде сигнал и изобщо да се реагира. Ако това е начин да запазим буквите на Левски, как обаче да запазим словото, смисъла на неговите думи? Със сигурност, ако трябва да говоря от личният си опит, това е първо да се свържем, да си дадем сметка кои от неговите послания, думи и така имат огромен резонанс върху нас самите. Тоест, те трябва да имат смисъл и за нас като човеци и оттам насетне вече в било то делата си или в преразказването и така нататък на по-голяма група от хора, това може да бъде продължено. Но за мен поне истината е, че много важната стъпка е това, което всеки припознава като ценност, като основно така понятие, хубаво да мине през собственото преживяване, през собственото осъзнаване и вярване в него. В тази връзка в бурните времена, които живеем днес, кой от смислите, които Левски е залагал и в делата си, в нещата, които са останали след него като спомени, е актуален и до днес? Трудно ми е да изведа едно, поне за мен се повече от... Но да, разбирам, че едва ли сега е момента да изброяваме всичките от тях, но две от моите най-важни нещата, в които аз вярвам дълбоко,
Едното е свързано с това да ценим различието помежду ни като хора, не като нещо, което да ни отграничава един от друг, а напротив, вие и аз можем различни неща. И това е ценното, защото с моето знание и с вашето знание правим нещо по-добро в момента, нали, като пример. Това, в това дълбоко е вярвал Левски, че е хубаво да познаваме, да ценим и да се опитваме да привлечем към общото, ценното умението на всеки един, знанието или така нататък. Та това е едното, че различието не е повод да се отграничаваме един от друг, да връждуваме или да се ненавиждаме по някакъв начин, а напротив, така можем да направим живота си едно по-добро място. А вярвате ли, че България такава, каквато е в момента, е България та, за която се е борил Васил Левски? Не, за съжаление. Наистина ми се струва, че нещото, за което той даде живота си, е именно свободата. Защото аз дълбоко вярвам, както според мати той е вярвал, че свободата не е въпрос само и единствено на политическа организация. Да, ние формално живеем в свободна България, но дали наистина сме свободни? Твърде много неща в последните години, за съжаление, с тъга го казвам по повод и на работата, която работя, сме сковани от страх. Страха е нещото, което ни прави роби в огромен смисъл. Нещо подобно е изповядвал и Левски. И това се опитва, особено на децата. Той много обичал децата, между другото. И всячески се е мъчил точно това да ги мотивира, да не се страхуват. Вие се срещате с деца, как ги мотивирате да не се страхуват, използвайки заветите на Левски? Разказвайки и предавайки това, което аз мога да направя, разказвайки и предавайки онези истории, които са съхранени в родовата памет, да ги разказвам по начин, който може да достигне до децата, така че да ги развълнува, така че да ги вдъхнови да продължат. Когато ви питат има ли Левски днес и може ли съвремието ни да роди Левски, какво им отговаряте на финала? Сигурна съм, че може. Вероятно, може би това е един събирателен образ от много качества, но да, не е необходимо да се стремим към някакъв голям. Да, Левски е сам един по рода си, но ако сме по-честни и добронамерени, ако наистина се стремим да правим това, в което сме добри, и то да го правим с отношение, със сигурност ми се струва, че по този начин ще се умеем да се погрижим за това да живеем в една наистина свободна и добра България. Дано думите ви видят реалността и я виждат вече. Христина Богданова в студиото на Свободи се. Благодаря ви. Благодаря.